Здравейте! Сега ще ви покажа едно приложение, от което може да изкарвате биткоини. Като има всъщност в мрежата още няколко подобни, но за сега ще се спрам само на това, от което реално съм си превеждал пари. Тоест, това наистина е работещо, не е измама и, както казах, съм си превеждал в моя сметка в една от борсите, където имам биткоин адрес. Казва се BitTitan. Виждате иконката му в средата на екрана. Ще го стартирам, за да видите първоначално какво се вижда. Натискам горе на стрелката, за да се скрие този екран. Така изглежда приложението, като в долната лента има 4 различни бутона. След малко ще ги разгледаме подробно. На дашборда в момента, ако натиснете върху големия бутон Mining Contract, ще се отворят няколко неща. Едното са безплатни реклами, които са активни 24 часа. Те са със скорост 5,5 ГХ. Тези, които остават малко над 6 часа, са 7,5 ГХ, т.е. около 50% по-висока скорост. Т.е. ще ви носят около 50% повече пари. И разбира се, има няколко възможности, с които може да купите различна скорост, като дадете някаква сума. Аз това последното никога не съм плащал и не мисля и да го правя. Единствено цъкам т.е. натискам тези бутони, които ми носят някаква скорост, от която се изкарват биткоините. Всъщност, нека да се върнем назад. В контракт се вижда, че в момента има натиснати 2 реклами, които ще бъдат активни още 3 часа и 32 минути. Нека сега ако се натисне тук жълтия бутон, е подобно на този жълт бутон, т.е. независимо дали тук или на другото място, ще се отвори реклама. Ще натисна сега, за да ви покажа как изглежда всъщност самата реклама, като ще спра звука, тъй като няма да може да се чуваме. Това, което се вижда, че всъщност тези реклами са комплект от 2 или 3 реклами и продължават не повече от минута, като съм попадал на такива, които са по 10, дори 5 секунди. Много бързо минават и човек може за много кратко време да натисне много реклами, т.е. да вдигне много скоростта. Тези скорости са всъщност подобни на скоростите, които дават копачките, но разликата е, че тук не ви трябва никакъв хардуер, т.е. скъп хардуер, който струва много пари. Освен това и не плащате пари за ток. Приложението печели от тези реклами, които натискате, като част от тези пари, които той изкарва, ви дава в вид на бонус, които ви се трупат в сметката. Тук горе виждате в моята сметка в приложението колко пари съм събрал. Очаквам още малко да
нараснат, за да пусна втори превод. И сега, ако се отидеме на контракт, виждате, че скоростта нарасна на 5 часа и половина. Тоест, може да дигнете по този начин за няколко денонощия напред, след което да не се занимавате. Другата разлика, която е, че тези реклами, които ще се активират в 18 часа и са активни 6 часа, те не се трупат като часовете се наслагват, а се виждат като отделни реклами, всяка активна 2 часа, което позволява за много кратък период от време да дигнете скорости по 200-300 ГХz, което всъщност, ако видиме като пари, например, виждате, че 305 ГХz са 7,66 евро. Т.е. спокойно за 2 часа може да достигнете тази скорост. Разбира се, тази скорост тук 305 е активна за цял месец, докато вашите реклами ще са активни само 2 часа, но пък ще ви донесат сравнително прилична сума. Все пак няма да станете милионери. И сега да отидем към третия бутон с рефералите. И всъщност това е на това приложение много добре се вижда парите, които човек може да изкарва от реферали, като виждате в момента каква е моята сума, която съм събрал, т.е. 0,5057 биткоина. Това, което ако станете на някой реферал, е, че ви дава допълнителни реклами. Освен това, този, на който сте станали реферал, печели от вашите реклами 20%, като не ви взима от вашата сума, а самото приложение му дава на него бонус, че е привлекал клиент. И ако ви е интересно и искате да изпробвате това приложение, моля, виждате моя код, който може да го въведете и по този начин ще се добавите тук в този списък като отделен ред. И последният бутон, който е може би най-важният винаги, когато гледам такива приложения. Първоначално е дали има такъв бутон, тъй като той е крайната цел, за която се стремите. Withdraw, ако натисна, ще ми направи втори превод, но както казах, искам да махна още една нула, т.е. да стана 30112 и тогава ще пусна нов превод. Има едни точки т.е. Tycoon Points, които всъщност така и не разбрах каква е ползата от тях и за какво може да се използват. И тук виждате през няколко минути какви, т.е. по-скоро през 2 часа горе-долу какви пари ми се трупат към сметката от някакви реклами, които съм гледал. И тези, които в момента са активни. Както казах, общо взето това е най-важните неща. Ако имате някакви въпроси, може да пишете в коментари, тъй като след малко това видео ще окача в YouTube.
Ако ви е полезно, може да го споделите или да го харесате. И също бих много се радвал, ако ми станете реферал. Това е за сега и приятна